Добре, уважаеми зрители, вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Днес максималните температури в повечето райони ще бъдат по-ниски в сравнение с вчера, в интервал от 15 до 24 градуса, в София около 18, в комбинация с умерен североизточен вятър. Ще вали на много места в страната. Предупреждение за интензивни валежи, придружени от грамотевици, е в сила във всички области в жълто, като по-значителни количества се очакват в планинските райони там, както и в Югоизточна България. Има условия и за градушки. Ще продължи да вали през нощта, като по-значителни се очаква да бъдат валежите отново в планинските райони, както и в Югозападна България. Утре валежите постепенно ще отслабват и ще спират. Ще духа слаб до умерен вятър от север-северозапад, в крайните източни райони от северо-исток. Максималните температури ще са между 16 и 22 градуса, столицата около 15. В планините по-значителни ще бъдат валежите през нощта, като по най-високите части отново ще превалява сняг. Утре валежите постепенно ще отслабват, но ще бъде мъгливо и много ветровито, с умерен и силен вятър от изток-северо-исток. През следващите дни температурите ще се повишат, по-съществено максималните. Ще има повече слънчеви часове и само следобедни превалявания, вече предимно слаби. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви приятен следобед!